ваканция. Освен това, Да, България с нощи реши, че остава в коалицията Продължаваме промяната, Демократична България. Госпожо Белобрадова, дали ме чувате? Защото виждам, че нещо си оправяте телефона и имам здравейте. Опасения. Чуваме ли се? Прекрасно. Аз ви чувам. Вие чувате ли ме? Да, чувам ви. Здравейте. Добре. Първо да ви попитам за вчерашното ви решение. Така имаше известни турбуленции. Имахте, не знам дали ще съм точна, ако кажа условия, визия за предварителни избори, механизми, по които да се редят листите, сблъсъци, които и ние отразихме като медиите. В крайна сметка оставате заедно. Какви са обаче онези своеобразни условия, които ще се опитате да представите и да така... да извървите заедно с вашите колеги от Продължаваме промяната и от ДСБ. Важни според вас за цялата коалиция и явяването ви на изборите като резултат последващ. Здравейте! Ние се опитахме да чуем нашите избиратели, които след като загубихме 300 000 гласа, ясно ни показаха, че трябва да има промени по отношение на функционирането на коалицията. Това обаче не беше възприето, нашите предложения не бяха възприети от страна на коалиционните ни партньори, затова ние решихме да загърбим противоречията към този момент, защото най-важното нещо за българите и за българския избирател е политическия дневен ред, който е в момента. Имаме много по-тежки задачи, отколкото нашите различия, и в този смисъл Да, България взе абсолютно съзнателно и решение първо не само да остане в коалицията, а да даде всичко от себе си, за да може коалицията да се задобие с най-добрите възможни резултати. Защото в края на краищата демокрацията, свободата и истинската борба против модела Пеевски и против всичко, което се случва в България, е наша основна задача и ние не можем по никакъв начин да я загърбим заради идеологически различия или различия по отношение на функционирането на коалицията. Важно е обаче тези, така да ние ги наричаме политически турбуленции, да бъдат, как да кажа, изчиствани на вътрешно партийно ниво, вътрешно коалиционно в случая за ППДБ, за да има и някакъв резултат, който вие сега посочвате, че си поставяте като цел за след изборите. Един лидер политически пое единствена отговорност след загубата на 330 000 гласа, говорихме си преди малко с Румяна Бъчварова в студиото, и това беше Христо Иванов, лидерът на Да, България. Това проблем ли е за вас? Всъщност, проблем ли е изобщо в българската политика, че политическите лидери казват, че поемат отговорността, но само на думи? Малко са тези, които се отдръпват и казват, избиратели, извинявайте, да дойде следващия, който, ако може да направи нещо по-добро. Това не може да бъде проблем за мен като член и представител на Да, България. След като загубихме 330 000 гласа, за лидера на Да, България беше най-логичната политическа, политически акт, най-логичният политически акт да подаде оставка. Това се прави навсякъде по света. Но това не е достатъчно. На нас, като представители на Да, България, ни е ясно, че не е достатъчно, за да може коалицията да покаже едно променено лице. Но пак казвам, ние опитахме по всякакъв начин да представим своите предложения за това как да бъде реформирана коалицията. Те не бяха приети от нашите коалиционни партньори, но ние наистина ще останем в коалицията заедно с идеологическите ни различия, но с пълната увереност, че нашата коалиция трябва да направи по-добър резултат в името на демократичния ред на България. И да, имаме различия, но продължаваме с тях. Без да бъде реформирана коалицията, откровено казано, вярвате ли, че ще постигнете този резултат, за който говорите? Не е ли необходима все пак някаква промяна, реформа? Ние ще дадем всичко от себе си на тези избори. Аз персонално и всичките ми колеги, които от Да, България, а и от цялата коалиция, ние ще дадем всичко от себе си за повишаване на резултата и за възвръщане, както посочваме всъщност и в нашия документ, на 100 000 български избиратели, които да могат от тези, които се отляха от нас, да докажем на български избирател, че сме способни и че сме единствените пазители на демократичния ред в България и че сме единствените, които всъщност се борят и доведоха борбата срещу модела Пеевски до този момент, в който виждаме един пълен разпад, който вече дори няма маска, той не се крие, той по никакъв начин не
не претендира за честност и почтенност. Благодарение на безкрайните усилия, всъщност ние до тук виждаме един разголен Пеевски, който се опитва чрез сила и чрез насилие, било то словесно или друго, всъщност да наложи собствения си дневен ред, но това вече е видно за цялото българско общество. Каква е възможната от тук нататък коалиция? Политиците не обичат този въпрос. В случая и вие сте в ролята на активен в момента политик, макар и да ви познавам от преди тази ви роля, с дейностите си в неправителствения сектор, социалния сектор. Но сега ми отговорете като политик, възможните коалиции какви са? И този въпрос стои още по-усилено, защото в крайна сметка ДПС бяха ваш своеобразен партньор, колкото и да не звучи, може би за вас добре, когато се артикулира, а в ротационното правителство търсихте подкрепа, конституционни промени, брифинги, Пеевски рамо до рамо до Николай Денков тогава като министър-председател. Помним. Ние говорим за принципи. И знам, че това, това звучи като политически отговор, но всъщност не е. Защото ние имаме история за това как, прилагайки принципите си, всъщност се освобождаваме от персоналните си ангажименти. По-скоро въпроса за коалициите и въпроса за политическите обвързаности трябва да бъде зададен към ГЕРБ. Трябва да бъде зададен към Бойко Борисов, който всъщност влиза в политиката и влезе с заявка в това 50-то народно събрание, казвайки, ние ще се коалираме с всеки, който се съгласи да бъдат наши председатели на Народното събрание, министър-председателя и министъра на външните работи. Ние, още от март, когато се случи ротационното, не се случи ротационното правителство, т.е. тогава правителството на академик Денков падна. Всъщност ние предложихме меморандум, в който закрепихме едни принципи, от които отказахме да отстъпим. Поради тази причина закупихме подкрепата на правителството заради изричното си желание господин Пеевски да бъде изваден от уравнението за подкрепата на правителството. Впоследствие отново същите принципи бяха предложени от нашата парламентарна група в рамките на срещите, които направихме с другите парламентарни групи, които в 50-то народно събрание. И тези принципи ще залегнат и за бъдещата подкрепа по отношение на това, че ние търсим широка подкрепа за антикорупционно представителство в рамките на следващия парламент. И това няма да се промени, защото когато говорим за политики, ние говориме за принципи. И ние говориме наистина за политики. Не говорим за хора. И всъщност никога не сме и говорили за хора, което също може да бъде проследено назад във времето. Говорихте за ГЕРБ и за Бойко Борисов. Дадохте цитат негов от преди. Аз ви давам един друг цитат сега от края на август месец, където той заяви, че която и да е партия, който и да било лидер, припознае техните политики на ГЕРБ, независимо Костадинов ли е, Доган ли е, Пеевски ли е, някой от Продължаваме промяната Демократична България, стига да има споделена отговорност, би влязал в коалиционно управление. Готови ли сте да влезете в управление с ГЕРБ под формата на коалиция, с коалиционно споразумение? Казвате неведнъж, че всъщност ГЕРБ е ДПС. И затова ви задавам този въпрос. Възможен коалиционен партньор ли е ГЕРБ като партия? Вижте, когато говорим за политики, защото господин Бойко Борисов, нали, се изказва сега вече принципно, има много прости механизми, по които да се разбере всъщност те имат ли политики, които да бъдат подкрепени. В момента умишлено се спират законите по плана за възстановяване и устойчивост, които са свързани с жалбоподателите и личния фалит. И те са спирани от председателя на Народното събрание. Искаме да попитаме те кога ще бъдат внесени в програмата на Народното събрание вместо... И поради това, че те не са внесени, всъщност лишаваме българското общество от милиарди. След това искаме да попитаме колегите от ГЕРБ, ще подкрепят ли нашите предложения от Закона за съдебната власт, с която се забранява на Висшия съдебен съвет, който е в оставка, да избира главен прокурор, да избира председател на Висшия административен съд. Ще подкрепят ли тези? Защото, вижте, едно е когато се говори какви политики кой има и съвсем друго е когато става въпрос за действие. И в този смисъл колегите от ГЕРБ трябва да могат да докажат
че не са политическа сила, която в края на краищата решенията при тях взима господин Делян Пеевски. И те много просто могат да го докажат още в този парламент. Така че всички въпроси по отношение на политиките, които ние трябва да провеждаме в следващото Народно събрание и съответните политически съюзи или подкрепата за едно експертно правителство. Всичко това се доказва чрез действия и все още имаме време в това Народно събрание да докажем всяка политическа сила къде стои. Добре, ще проследим, разбира се, ще зададем една голяма част от въпросите и към ГЕРБ. Стигате да направят своите медийни участия, тъй като изпращаме заявки, към момента отказват да дават събеседници по темата. Както за съдебната реформа, така и за плана за възстановяване устойчивост и законопроектите, които трябва да отпушат средствата, защото вече се превръща и това в тема клише, което хич не е добре, касаещо средства за България. Завършим, това е изключително важна тема поради простата причина, че има наистина в момента един единствен проблем. Защо тези закони не влизат в дневния ред? И това е председателя на Народното събрание. Госпожо Белобрадова, завършваме разговора и искам да го завършим отново с въпрос конкретно към вашата формация Да, България. Христо Иванов подаде оставка, поемайки, цитирам, отговорността за резултата от изборите, приело като присъда от избирателите и своеобразно извинение със своя активо или изявление да напусне лидерския пост. Какво следва обаче от тук нататък за вашата формация? Кога ще бъде избран нов лидер? Изобщо стои ли този въпрос на дневен ред? Не е ли хубаво една формация да бъде лидирана, да има лидер, човек, който да води? Ние още преди оставката на господин Христо Иванов имаме насрочена конференция, която предполагам ще е края на януари, на която ще се избира нов лидер на Демократична България, изобщо ново ръководство, нови състави на органите. Вижте, ние не сме политическа формация, която разчита на пиар действия и на малки взривове в социалните мрежи или в медиите. Ние сме политическа формация, която много внимателно и много обмислено ще избере новото си ръководство. Към този момент имаме един лидер в оставка, който изпълнява функциите си до толкова, доколкото се изискват по закон. Имаме изпълнителен съвет, имаме национален съвет и всички органи на партията функционират безупречно. Тъй като аз съм наблюдаващ член в двете, така че мога да ви кажа, че партията ни в момента не изпитва никакъв вакуум по отношение нито на ръководството, нито на функционирането на органите. Проблема е съвсем друг, а то е как ние ще си свършим работата, за да можем да повишим резултата на коалицията в следващите избори. И на това Да, България е решена на 100% и всеки един от нас ще даде всичко от себе си, за да може коалицията да получи по-добър резултат. Активно се говори през последните дни от политически наблюдатели за това как липсват лидери и наистина финален въпрос. Какъв трябва да бъде вашия лидер, ако трябва да влезем в този разговор за профил му? За това какъв човек трябва да бъде вашия лидер? Лидера на Да, България според вас? Нашия лидер трябва да бъде човек, който ще бъде избран от конференцията, от всички делегати. Винаги сме разчитали на изключително прозрачен демократичен процес. Вие знаете много добре, че ние сме единствената политическа сила, която проведе предварителни избори за кандидатите ни за Европейски парламент. Абсолютно същото ще се случи и с избирането на лидери на Да, България. Ще има изключително прозрачен и продължителен процес, който цялото общество ще бъде запознато, както и с тезите на всички, които ще бъдат кандидати за лидерската позиция. Какъв трябва да бъде като качество? Като профил? Има ли нещо конкретно, което бихте посочили? За нас най-важното нещо е лидера на Да, България да бъде човек, който е изцяло посветен на националния интерес. И какъвто беше, и всъщност господин Христо Иванов беше изцяло и единствено посветен на националния интерес. И тази визия, с която всъщност беше създадена Да, България, трябва да продължи и занапред. И това трябва да бъде основната цел и архицелта на лидера на Да, България, именно да служи на националния интерес.
Благодаря ви, госпожо Белобрадова. Елисавета Белобрадова, народен представител от Продължаваме промяната Демократична България в 50-тият парламент на България.